На стената е на вратата. Уважаеми членове на комисия, уважаеми колеги, темата на дипломната работа е продължение на Халдорфовата метрика при математическото моделиране на образи в реалния свят. Статистически проблеми, по които възниква задачата за приближаване на функции чрез помощта на Халдорфово разстояние. Това разстояние в известен смисъл е равноправно точно проекта тяло. При поделянето на Халдорфовото разстояние се използват допълнителните графики. На част. Първа част, сегментен анализ, включва три точки. Първа точка съдържа се метод от граница на сегментна редица. Чрез четирите примера, посочени в тази точка, се потвърждава, че всяка сегментна, в частност и числова редица от тези. Въведени са понятията разширена долна функция на D, разширена горна функция на D, долна функция на D, горна функция на D и локален модул на непрекъснатост. В компакта 1,1 на функциите φ и ψ е по-голямо от Халдорфовото разстояние в компакта омега 2 за функциите φ и ψ, въпреки че компакта омега 1 по-относно компакта омега 2. Тоест не се изпълнява условието, при което за равномерното разстояние, по което че отношението на равномерното разстояние към Халдорфовото разстояние на две непрекъснати функции в компакта 0,1 може да бъде произволно голямо. А чрез пример B8 е сила теорема 4.1, наречена принцип на равномерната диференциация, която гласи за всяка функция е ясно. Да ви питаме нещо все пак. Дипломната работа е голяма. Кажете все пак как се дефинира метрика в най-общия случай? Метрика? Върнете таблата. И може да пишете с душа. Без таблата, не е достатъчно. Множество. Бинотериално ли пише? Да, нека е множество. Казвам, че равно на 0 за всяко АБ на M и ρ АБ е равно по-голямо от 0 и ρ равно от 0 тогава и само тогава, когато двата елемента съвпадат. Значи там трябваше да се стане по-голямо или равно, защото се допуска равенство. Да. Равенство трябва да има само когато двата елемента съвпадат. Второто свойство неравенството на триъгълника. По-малко е равно на ρ АЦ плюс ρ БЦ за всеки три елемента АБЦ по на множество М. И още едно свойство. Момент, мисля малко. Там ви дефинирате РОАБ. Дефинирате РОАБ. Нещо друго не може да се каже. Да. РОАБ е равно на ρ БА. За всеки даден елемент наречено на БА. Това се нарича разстояние. Да, това се нарича разстояние. В множество М. В множество М, да. И наредената двойка М ρ се нарича метрично пространство. А метрика какво се нарича? Метрика се нарича тази функция ρ. Това е функция. С тези свойства се нарича метрика в пространството М. Други въпрос. Аз имам. Известно е, че някои... SC омега, това са много сегментни непрекъснати функции, дефинирани в омега. Омега е компакт. И въведено разстояние в Халдорфовото разстояние е ρ. Това разстояние прави същата метрика, това прави равномерната метрика. Това е същата метрика, но това разстояние може да се определи чрез тази норма, тъй като това разстояние може да се определи чрез тази норма и това разстояние не
води до някакви следствия, които са нехарактерни за пространството, които не се свикнем да изучаваме. В общия случай, това пространство не може да стане. В общия случай това пространство, чрез хълтовата метрика, това е метрично пространство, но не е нормирано пространство. Да, благодаря. Други въпрос. Съответствие с еди какво е? Не, знаеш какво е? Значи, еди ето това са да идентифицирам карти. След това се обясня какво е това на карта. След това се обясня какво е това. Ти казваш много определение. Той ще Обясняваш ли? Тук,